Зихтин Сан-Лазаро – природен дар от слънчева Андалусия, Южна Испания. С Зихтин Сан-Лазаро ще ви приготвя вкусна и невероятно бърза закуска. Най-висока категория – студено пресован испански зехтин екстра върджин. Прибавяме няколко капки соев сос, късче хляб и готово. Най-бързата, вкусна и здравословна закуска. Зехтин Сан-Лазаро – природен дар и здраве.